Здравейте хора, аз съм Нели БГ и тук с мен е Никола Сермов. Да. Бъде са. Почваме Stardew Valley, той ми каза няма да снимам и... ще бъдем с... Искам Тоскин, черния, на негара. Ще бъдем с... тая коза. Днеска... така. И те. Запиша Неди. Фермата ще ми кокошка и 6-5. Числото, куче, шмам, синюче, тъмно сини. Те малко сетно станаха, ама какво да направим? Ще бъда зеленяса. Скип пентро. Аре бе. Друго няма пипоми. Така, shift on, чек. Така. Подарък. Ей. Мале, много сумно. Знам. Един момент. Настройки. Ауто не. То няма да звука. Трябва да го намалиш от... Lane momento. Lane momento бе. Хади бе. Вау. Включи още една Stardew Valley. Знам. Да. Да се нагасаме. Още ли силен звука? Да. Моя е на 5%. Като снимам клип. Той ще е на 5. Ники, може ли да ме кажеш как се обръщат айтъмите? Как се обръщат? Нали, примерно, като взема килима, искам да обърна на другата страна. Вече съм забрал. Добре, тръгвам. Излизаме вънка. Аз съм зеления пич. Аз съм бил басякия. Скрипта, малко чупен камъни, малко стенца. Опа. Малко, да. Деми си качката. И качката. Той за растенията. Малките. Косата? Да, косата. Делото си качката. Бой по дървото, бой. Така. Ура! Чупих първото си дърво. Ура! Айде бе. Не кажи, че аз съм нуб, защото аз съм си. Да, той е нуб. Не знам как се играе. Зато и той тук ме на съвете. Преди, че и аз играх играта. Отдавна. Не, бъзъкам се, не съм играл. Лъжи играл е. Не е вярно. Тук имаше един голям. Пентакил, то се направи пентакил. Браво! Един със следния герой. Направо. То пентакил беше като убиеш питма, нали? Да, ама почти наведнъж. Смятай. Бате, то с някакъв мастър. И той направи тяхната база, преди че кули, да. То с БГ мастър. Чай, то се шифтваше. То се бягаше, аз забравих.
отри. Колко съм така бая трива има. Розите ги убиваме, ама на кой му трябват рози? Тревожа. Абе, тук нали да знаеш като има трева и то има някакви като рози. Няма просто е направено от тревата там. Гледам. Те, Ти колко... На епизод по колко дена ще минаеш? един. То даже Той ден ще ти излезе по-малко от 10 минути, бе. Направи го повече. не знам ако ми спре, 2 дена. ако ми спре клипа, то нали е записано да стъпя, ама Еми... One momento. Чакай бе, и сега се връщаме хора. Така, хора, върнахме се. 6 минути снимам. Ще тя тук малко работи. Мисля да спирам клипа. Ще видим. Нищо не се знае. Нали те? Мотиката. Аз съм мотикаря, да знаете. Щом вада мотика, значи съм мотикаря. Ато. Време е за заглушаване. Те, пича заглуши, защото му звънна някой по телефона, нали, няма проблем. Ще е станал. Не се притесняйте, той ще се върне. Дано. Те... Не! Добре. Мам 15, бая... Засявай баткото. Еми... Окей, сега ще ги полим. Героя ми стана нов фешън. Окей. Добре, сега ще наберем дръвца и спираме клипа. Ще наберем 2 дръвца. Не, всъщност и още едно, обаче той не свършва енергията, значи те на героя бая се уморят и че хората беше всичко от мен, аз бях и БГ и дайте лайк, абонирайте се и чао!